на здраве. Успе се събрали, закладам прасенства и са наши жучките да апнеме да пинеме по една ракия. Абе, ние вярно сме се събрали, ама... Нема ли да викнеме по него комшия тук? Това беше големо прасе тази година. Комшиите ги оставе, ами внучетата, къде са ни внучетата? Нали уши идеха отдоле? Уши идеха Сика отдоле. му да не са заспали в тази стая. Байколо, пратих ги до магазино дед, бе. До магазино дед ги пратих, бе. Ти кола зор даваш от тия внучета, бе. Веки за Коле пак работи магазино. Не, като едно време какво беше? И големи прасета колехме, и народ се събирахме. Абе, и сега Луго, Луго, Ама добре, си беше убай стира. Хубаво си беше. Хубаво беше. Хубаво. Убаво беше, Старото време прасета какво беше? колехме. И хора се събирахме. А сега добре, че са внучета да ни пратят малко, да ни се поредуваме. Емо вече Така е. не може да одиме, Не може. Мамичката не га бива. Не. Ай, да се санася, а каков глас имаше едно време. Стравиха и се тука по новата, като минеше. Имаше и народ навсекъде. И слава и се носеше. А, боре, и сами се стравя. Обяснати газо вече, обяснати. И на вас пи... Абе, още си можем, ама. Нема кой да ни се навира кул. Бастире, можеме си, ама тоягите само може вече да не подпира. Тоягите! Айде на здраве са! И ки чекаме внучета да се върне от магазино. Ама то... И маленькио да изкара една песен на акордеоно. То, Като чуят Велики може да музиката, се кача на нагоре, бе. комшиите като чуят музиката и они после ки дойдат. Тук и ки се собереме и къде ми ки И им ке цел се вече. стане като едното време, какво беше? А, така! Аре, бастире! Айде, бе! Аре, бай, коло! Дали да не за да ги поташ на тези нашите внуци, бе. И виж, защото има стръмни кучета навънка, да не фане някой куче да ги изяде. Мене ме страшно. Оди навънка! Яке да сте? Ой, Стево! Як тук поръча врата на Емо да надънем. Тук няма мръдеш! По-добре тебе да изядат колкото байколо! Оди навънка! Чего гледа у него? Я пак ида да погледна. Оди погледа да дойдат внучето да изкарат по една песен, па по музиката да дойдат и комшиите. Гледай Кошо. Като ти пада онова, така пади. Това падна като онова. Айде бре! 3 часа на магазин уехте! По-набръже, айде! Студено наука! Айде, видите! Айде, тук бе! Айде се движете навътре, видите бърже! Студено измърно! Ти си До магазина. Я там! Ги ме чекаме ние вътре! Седете тук! Ние се опиме, а кой ти изкара по една песен? Вратата е около нас! Ище се дуй, а и доканалото да наде акордеон. Изкараме по една песен, че тази ракия люта. Ние се опиме, вие, че не мога да дойдат от магазина. Да не кара! Друго си е с внучетата на... Друго си е! Еле за
нас тия комшии, бе! Чекай! Майсторе, я да видим дали да тия комшии, бе! Дали не се тропнал, ни сигурно музиката не се чуе. Това са диставите, тропа вратата. Чекай да видиме што става навонка. Имаме гости, комшии, што стана? Они види, тия комшиите тука. Чуме нещо, музика свири, да видим што става тука, дай. Ходи, леко само, леко. Матарасе, имаш ли? Леко, матарасе, тука, леко. Оди то снетки се лиза да направи neko дело. Момченце хубаво, на стари години. Бата, се почиска фенеру да пуштаме тука на надолу, оди како ке полнара делка коктейли. Да седнеме много хора, дойдеме. Има. Бабо, седнем с кутове. Скуто седнем. Седнем с кутове. Сигурно. Ние прасе, заколаме трудово така вас да нема. Бабо, и викаме, че да се напокачиме да видим што става. Искаро провикте, бе! Чекаваме, чекаваме! Нема, ние сме стари до Ние нема се тъпаме! Гледай, бата, нас и фенеру си закачил. Се качи тръгнеме, да му да свети. Иначе... Добре, устоя да седи. Краката, едва се качиме до тука до вас да го. Устаре, едно време, какво беше убаво? Баба Златина, каква беше? Напета? Арна беше, Ама дай, Ангел знае! Къде иде? Трябва си носи и фенер с него, оти да се прибере! Ара, здраве, бай, Ангел! Айде! Града ви стане. Баба Златино! И да видиш да пълниш малко вода от този коня за тая ръки изгорена, бе, да го люта, бе! Къде ги га праше за вода от тия мечки, бе? Кога ги га праше тия дедове? големи? Тия те, байкоро! Мечки по-големи от Абе, тебе! аз дода. Аз друг не ме додиш, аз вече не мога, ма! Нема ми вера на тия! Я това изглежда най-ярен. Да! Де го кида? Изглежда и Иван, он може. Дай! Нека ти да он, по него има шо да даде мечката. Ама се и обрастал, бе! Байкоро, нека ти да с него, поне от него има шо да даде мечката. Колко бабенце, погледай го. Да не съм учи, айде! Абе, ти да не си изправ пиенето, бе! Където ме спаши, бе! Нуче, я фани стане на песен, тук да попеме малко ние, бе! Гости са ни дошли! Ай за ни!
моја любима песен, едно време имах едно гадже, Јована. Да, знаеш ли Јована, Јована ти бе? Јас за тоа го таа песен, бе, таа ми на срце, бе. Таа песен ми на срце, бе. Таа песен как се пие. Внуче, сопри са таа музика ти. Абе тие кои за вода баба за тино води, ни изгореме, става нута ракеме. Батко, ја не смеа долу нагоре сама. Абе ја лови го бај ми тебе, бај ми те го лови. Кави стапки му од мечка, токава така стравница. Нема страшност, бај ми те најстрашен, имаш оденат од него, оди с него. Одиме ле? Бај Коно, пусни го бе, пусни го, нема страшност. Нема страшно, нема. Коно, нема да те баре бе. Оне на времето бе, че Бака си дојде дома! Бака си дојде дома! Нема да не види! Ата и дирата на коровчето колку се гледа? Оди! Како маже развејата, тоа не го Гледате, одете! А Фенеро каде го тури? Еро, там некаде на хладилнику. Оре да видиш прво в колемецу дали има вода. Вода дали има? Ајде да видим. И за да се извршите. Бака си дојде дома! Нема да не види! Колку маже развејата. Колку може разберете да смети да ги тереме на доле. Ајде да видим дали има прво вода. Ако така, после ќе се врнеме да земе котелките да напълниме. Аре, бај Коно! Оше, баба, не види да гаре да стигнем да правят јавни шишици, бе. Чекайте народа, одиме на горе. Дали е водата, бе? Дали е вода? Вода нема. Вода нема. Добре, дали е водата? Вода нема. Две живини. Казаките става народ! Ама, нищо! Чекай да влезам там. Видите кој мажот, иди! Ще си се толкова разпразнава, какво? Две живини да нагорим. Ти така не си ме гушкава! Имаш една живина при тебе, вече ga нема, sad две са на нагоре. Ей, аз си имам една живина и имам, ама! Умре и она. Умре! Така не стара? И ще виде? На него не го виде? Две живини. Стапки тука ми така. Мечка! Кажах ја, да нагоре сама. Да не е стапка од бај ми тебе! Не од мене, не! Оди ја не голем! Оре гледа! Две стапки тука ми така, дали кол макне таа мечка знае по средата, не знам. Внуче, седни бе, седни тия, сак има да разтега тука. Тя да видиш, ще сте видели ви? Да. Она, Кажи ти. Ке седна бе, ке седна! седни бе. Ти ке видиш? Много се изморим, ти си помъртва. Па Иване, Одно ли ти бе? къде видиш ти, Роди? Како бе?
Атанасия, ке го седеме тук. Ще тръгнем с теб, ке го седеме. Тук да седи. И брада, и бустаци му копака ги видите. Ама, Погледи му какво се върна. голема не беше мечка. Шкимах нозе и уруйда, гледай какво стана. Ама трепери се, Трепера се. Само едното се дават, куто не знам. Верно е видео мечките иначе. Дали? Да, само е видео мечките. Моят се носеше, ама чудо вида. Да, но ги е видео, да не е видео нещо друго, да. Ама, Не знам, що беше. А баймите, он едно време си беше компав и на стари години си остана. да барао! Ема си е старен. Гледа кладенец и никъде. Кладенецо пресуши. Повече от тука няма да мръдаш Некой вече. да мръдна. И аз бавно, ама с мене. Такива вече на тука, на там. Не. А кода навънка само стоката нещо. Много си Кладенецо видео. не. Хубаво си видео мечки. Абе, я внучето да й пребавя с една песен. Я внуче засвири една песен на тая баба. Знаете ли, станува, тревожи за кръвното нещо. Вие уси видели тия мечки, ама тако са сурови, ако има да пратиме бер по некой, да ги парат тия мечки. Много буке. Обещава ми на внучетата. Хубаво сме се събрали. Ей, внуче, рампаме! На бабите ръки ребада от декамбо. Оле, камба! На него и доктор трябва да му дава. Такова е. Направо вече, направо. Тропа, бе! Влизай, бре, влизай! Христос е възкръснал. Да е честито Рождество Христово. Честито Рождество. Добре сте. Ами идеме с колегата отдоле. Вие Тренали сме, тераме мечки. Каза е мало мечки. По вашето село. Ти видена, не? Ама мечка виде. Къде виде бе, бабо? Е, нагоре ке... Как се каже, кладенец. На кладенето. Аха. Една. Вика, две забили. Две. Ама я си веро. И за двамата по еднакви има, значи. Колега, Взимаме ги. ке се стегаме, ле? Колците, Нашата група иска синджирите ги носа. Айде. Ако може да Е, ви взем дружим. къде идете? Ама само... От цяло внучето да не черниче вземе сме сласи. крайнали. Аха. Пратия Бер да ловиме мечка. А па щом са две, ако мога фанеме и двете, Ама... тя версен. Ма слушай Алдо, са! слушай. Да не се изплаши внучето от едната е много голема викат. Не. Внучето ки седи тук. Така. А другите, ако речете някой да дойде да помогне, Ми яки пратиме баймите. Он роди с бабата, он знае къде са мечките. Он знае къде са мечките. вече оттам дода. Бабо, ти от тук нема мръдаш. Тук до мене. дай бабата да дойде да ги покаже. Да ги Бабо, киже да ги покажеш. Байгана, ако речеш, па да тръгнем ние. Еми, айки се нагръбиме ние. Синджирите са тук. Един, щом викате две са, има още един резерва. Ако дойдете да помагате, вземете колците, отитва ке е борба. Байгано, що те? Еми, басиляки се нагръбим и този път. Пак е на нас. А после ги си ядем и ги си пиеме. Пийте по една гътка за смелост. Дай да пинеме да се престрашиме. За смелост пиете, а така. Тено, засвири една песен убаво. Дай, свари една песен.
Ајде, дедо, оди покажи. Ајде, дојме да го видиме. Сега ќе ви покажам каде сум го виждал таа. Оди покажи. А ти викаш едната е кротка. Крилата е кротката, кротка јас ти продам царевица. Абе, она, като че ли, тука на кладенец идваме ще да пие вода. Тука нагоре не треба да оди. Тука нагоре, нагоре. Значи... Ево да вечка е бела. Тая кафяната и сумети кошери резипат тука по селото. Мет не мога да изкара од нея. Не, тая година бела работа. Значи, дедо, ти ќе ловиш таа кротка. Кротката, а по кротката ги фанеме и другата. Ти ќе ја ловиш неја, ние ќе валеме она. Таа кафената викаш папа. Папа не е некоја странница, вре. А па не сме га пробари с некоја песен, па таа па мога да заигра направо. Ја заборих кеменето. Бабата каза, че са се преместили од кладенето, избегали се. Тие сигурно се видели ке плевната на нам. Гаранција тука душе. Они се тука околу кошти некаде, искаш да вратим да видим. Бе, спокојно, таа црната е кротка, саки го фана јас. Ти ја ловиш неја. Ова црната е кафена да ги дојат по нея. Искаш се завратиме тука околу кошти, нема каде да. Леко. Дръж! Не, пусто в постелата, ако нема, не, тато, удави, бре! Не, удави го, бре! Удави го, бе! Пръзувай! Пръзувай! Айде! Тао, иде! Така че връзувай! Айде, мари, пуста! Мирна! Къде е она кафената? Ама по... Леко, леко! Дръжата! Дръжа изкъсо! Дръжте ga! Пусто в постелата да се изкрива нека. Да, нема къде да бъде вече! Иде! Иде, момчета! Леко, леко! Иде! Елате, помагайте! Дръжата! Дръжа късо! Късо! По-стръвница! Къс! Държи тръвата! Не! Аз ке я завалям! Я ке я завалям! Немай! Немай! Завали ка!
Капаме! Бразака! Бразака! Хайде! Ай! Как бе я и тая? Лоша била ли? Бразака! При нас. Горе! Мира! Ера, кротко! Мира! Кротко! Кротко! Вира, вира, вира! Ки игра коло! Вира, Мари! Я! Айде! Дедо, карай тара, там и така е навръви! Карай така е навръви, поля! Не трябва летки! Зати малко нама ли? Събрани са се тримата мечкари! Па са отишли горе планината! Там са фанали големата мечка! Големата мечка! Собали карачо, кротко! Байзарчо, оди го ловита! Байзарчо! Оди, Байзаре! Леко! Байзаре, оди го ловита! Оди, кари! Баба, врата са пинала! Да не оди! Жената вече ке! Старца помияна! Децата искаха една, ние две им караме. Черничек е тази година убава сурвата. Като всяка година! Ще направим суров чариче! Ке има. Пусти отпустени! Кротко! Леко! Леко ке играта ягата! Пусти отпустени! Нема спирка, врей! Тая стравница, знаеш? Беше по-колко. Що бела на тука на селото. Ай, забила стоката! Я! Леко! Ера! Леко, ти то ягата е убава! Леко! Кротко! Мари пуста у постела! Де да ти? Ке смениме рулото! Ядя! Банаме ги! Как си го нападаш ти? Така си го нападаш? Съм си ги цял живот! Защо ти не забува? Имаме. Ще откараме на внучетата не една, а две мечки в селото чернице. Това е хубаво! Фанаме ги! Нема да давя стока! Айде, горе!